Допреди няколко месеца село Кърлево нямаше вода за водоснабдяване за питейни нужди населението. Караше се вода с водоноски от град Златица до село Кърлево. Ние се заехме с този сложен проблем и в днешно време, до днешна дата е решен. Ремонтирахме старото водохващане и сега в момента имаме устойчив процес за доставяне на вода към резервоара, който захранва село Кърлево. Заради ето такива проблеми реших да се кандидирам за кмет на община Златица, за да може да ги решаваме. В момента се намираме на улица Юрий Гагарин. Започнаха ремонтните дейности на улицата, подмяна основно на канализация, водопровод, след което ще има асфалтиране цялостно, бордюри, тротуари. Може да видите в момента изкопните работи, които са започнали фирмата изпълнител. Този проект е от голямо значение, тъй като тази улица е доста разбита. Почти няма тротуари, бордюри, така че сме се погрижили за жителите на община Златица улицата да придобие по-добър вид, за да може да се преминава през нея без никакви проблеми. По капиталната програма на община Златица успяхме да отремонтираме улици от мрежата на общината. Предстоят и проекти за отремонтиране на пътни настилки, тротуари и бордюри. По предложение на кмета и жителите на село Петрич асфалтирахме улица от пътната мрежа на селото. Когато встъпих мандат за кмет на община Златица, първо проверих финансовото състояние на община Златица и се оказа, че имаме дефицит от 800 000 лева. Една от причините за този дефицит е сключването на договор с оператор на сепарираща и компостираща система на територията на община Златица. Оказа се, че има разминавания в отчетността, след което този оператор по свое желание подаде да прекратяване на договора към община Златица и в момента сме в процедура на избор на нов оператор. Предприятията, които са на територията на Средногорието, това са Арубис България, Дънди Прешъл Метал Печ, Елаците Мед, Геотехмит, Геотрейдинг. Това са предприятия, които спомагат за социалното развитие на региона в Средногорието, за което лично им благодаря. Благодарение на тях се случват добри инфраструктурни проекти. В конкретния случай на тази църква е сменена дограмата, за да се подобри енергийната ефективност на самата сграда. Един от инфраструктурните проекти, който е важен за село Църквище, е довеждащия водопровод, тъй като сегашният водопровод е в много лошо състояние. Той е изграден от интернитови тръби и на места има запушвания. Трябва да се подмени с нов тръбопровод, който да има за цел да осъществи непрекъснатата работа на водата, която да достига до резервоара на село Църквище. Фирмата, която е наета за охрана на община Златица, се грижи за опазване на обществения ред, охраната на градинки, училища, детски градини, съоръженията, които са в община Златица, опазване на територията на община Златица, сметищата, които са на територията на община Златица, изхвърлянето на нерегламентирани отпадъци. Така че имаме доста сериозно подобрение в охраната на община Златица и трите села. Изпълнихме проект монтаж на фотоволтаична инсталация на медицински център град Златица за намаляването разходите на електрическа енергия. Чрез партньорската програма на Арубис България успяхме да направим цялостен ремонт на оградата на Средно училище Свети Паисий Хилендарски град Златица. Ремонтирахме тоалетните на Средно училище Паисий Хилендарски, за да могат нашите деца да имат хигиенни условия. Дойде и времето, когато отворихме училищния стол.
Благодаря на държавните институции, които съдействаха за това начинание, децата на Средногорието вече могат да се хранят в този стол. Изпълнихме проект в професионална гимназия Златица, ремонт работилница по заваряване, ремонт шлосерска работилница и стая за почивка. Децата на община Златица са приоритет за нашето бъдеще, за града и за Средногорието. Направихме преглед на всички площадки, детски площадки, които са в община Златица. Оказва се, че не са в добро състояние. Предприели сме действия за тяхната подмяна. Свързах се с предприятие, което е близо до община Златица, Асарел Медет. Финансирането от тях доведе до поставянето на тези две нови съоръжения, за да могат нашите деца да играят безопасно и да се развиват за бъдеще. Извършиха се ремонти в детска градина Слънце и в филиала с съдействието на нашите партньори. Направиха се подновяване на настилките, които се занимаваха с антибактериални, боядисване, ремонт на врати, ремонт на тавани. Разбирам хората, че тяхното търпение вече се е изчерпало, тъй като обстановката в общината и то инфраструктурата е доста зле, но всеки един проект изисква техническо време да бъде подготвен, да бъде оторизиран от министерство, след което подписане на договори с изпълнител. Този процес отнема доста време, така че нещата се случват едно по едно, но се случват бавно. При среща с хората от община Златица виждам в очите ни надежда, тъй като вижда, че започват да се случват проектите, които така дълго чакани във времето. Така че съм обнадежден за в бъдеще, че ще имаме добри резултати за подобряване на средата, в която живеем в нашия град и трите села, за да могат жителите на общината да бъдат по-удовлетворени от начина си на живот.